Здравейте, приятели! Днес ще си поговорим за едно приложение, което стана много популярно наскоро и може би не остана човек, който не е чувал за него, а именно TikTok. Без да се бавим, да започваме, като ако искате да ме подкрепите, ще се радвам да харесате това видео и да се абонирате за канала. Така ми помагате много. Светът ни от 2016 насам много се промени. Например, японците направиха Pepper Robot, робот, който може да комуникира с хора и може да разчита чувствата им по мимиките. Human Droid. Една голяма стъпка за човечеството. Започнаха да се правят доставки с дронове. Какво друго се случи? Доказаха, че може да се правят генни модификации и първите бебета с генни модификации се родиха през 2017 година. През 2018 изкуственият интелект на Google започна да се самообучава. А какво означава един робот да се самообучава, мисля, че повечето може да предположите. И знаете ли какво се случи? Това. Ако си дошъл да ме забраш, като някой ми кажеш, не ми се бъркай, не се научи, А кое е това приложение, което се позна сред хората като летен грип? Хайде заедно да разгледаме. Да започнем с това как се използва в страната ни и как извън нея. Има балкан разлики, които и сами може да видите. Официално приложението се появява на бял свят през септември 2016 година. В началото името не беше такова, но целта на приложението бе същото – сайт за креативно видеосподеляне. Но в последствие Караоке приложението купува Musical.ly и през 2018 година, вече с новото си име TikTok, успява да зареби достатъчно хора, за да се разчуе. В момента TikTok се използва в 150 държави на 75 различни езика. Активните потребители за месец са 500 милиона. Вау, нали? Само в Китай активните потребители за ден са 150 милиона. Но какво стана, че това приложение влезе чак до домовете ни? Колкото и да ви се струва като нещо ново, основите се изграждат още през 16 век, така наречените фрик шоута. Хората харесват да гледат това, което е странно за тях. И това приложение просто ни е докарал фрик шоу културата в нашата страна в дигитален вид. Затова като при нас се използва по този начин, в страните, където тази култура вече е изградена, се използва по този начин. Има още една причина, заради която това приложение се използва толкова много, а именно пристрастяването да гледаш хора и да те е срам от това, до някакво положение да ти достави удоволствие, после отново да те е срам. И така до безкрайност. Добре, щом никой не иска да ги гледа тези видеа, кой снима изобщо? Отговорът е елементарен. Да станеш известен и всички да те гледат и да те коментират. Точно за това се сетих за една мисъл на Андри Уорхол. Всеки човек има право на своите 15 минути слава. Но дали е случайност или не, видеята в TikTok са по 15 секунди. Но приложението е такова, че няма нужда да притежаваш някакъв талант. Просто върху готови песни си мърдаш устата. Именно за това е толкова предпочитан от някои хора и видеята са едни и същи. Няма за какво да се чудим, че клиповете са такива, като допреди месеци десетки написаха есе, за да спечелят апартамент. И така, приятели, надявам се това видео да ви е било интересно и да сте научили нови неща. Ако сте харесали видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала, така помагате на мен и на моя канал. До следващият клип!